Баш майсторе, къде ще ни водиш? Ще измислим нещо. Този камък е около 2 тона и са го преместили, защото го показах в предишно моето видео, че за един знак много умишлено отвърлих фалшива информация и да проверя местните колко бързо ще действат, и те се фанаха на въдицата и си отвориха работа да местят този камък и да го проверяват с метал детектори. Е, братчета, не познахте, работата беше съвсем друга, така че не всичко, което фърчи, се яде. За да го преместят този камък. Тук е имало старо светилище на това място. Тук е текла вода, е там отгоре. Обаче извора с течение на годините е пресъхнал. Оня дядо за този камък ли каза или за другия? А, да. Каза, че има ли върху камъка. Ето го. Виждаш ли? Ето. Да, то се. Значи този камък от изток към запад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20 качки каза. Аз ги изборих 19, но поможе крачките на този, който е писал карта. Да. Исток, запад, север, юг. Да. Точно така. Казва, че тук отдолу имало под този не много голям камък турски топ, в който били знамената на една османска част, която е преминала от тук. Напъхала е знамената в топа и е запалила топа тук преди това село. Разбира се, мога и да греша място, но знаците са ясни, освен оня камък, ако е бутан. Но пак е в този район. Предполагаме тук. Но някой, виж как е подкопал, тук чоплил е камъка, търсил е нещо. Той първо може би е било скоро е бутано, е? Е, трева има. Може би на 1-2 седмици.
Чудна работа. Е, там имаше един камък до едно дере. Не го исках да видя, но набъркам мястото за коня камък. Хубав знак. Камъка се вижда, че е тапа. Това е вградено. Най-вероятно е зацементиран камък в камъка. И има знаци. А, и тук сериозен знак има. Този камък е страхотен. С много знаци. Ето вижте къде е бил камъка. След моя филм направо са вилняга. Така. Знака е доста стар, е от древна тракийска писменост от преди около 7000 години. Изписват се последния начин. Представлява козирка, къщичка и това е властен човек. Фактически важен човек, който е оставил знака. Камъка е бил сложен до храм, дом на някой жрец от старо тракийско селище. Знаците може да ги, който не вера, може да провери тези видове знаци в знаците и плочката от село Градешница, за да се убеди, че стилът е същия. Значи този камък е изобразен най-малко от преди 7000 години. Най-вероятно е стоял до някой храм. И самия камък леко наподобява, казвам леко, на египетските статуи, които се виждат до пирамидите. Египетските сфинксове и нещо такова. Най-вероятно в този камък вътре има скрита реликва. Тапата отпреде. Заради това именно. О, и тук много знаци, бе, много. Той направо е... Това са точно знаци от тракийско светилище. Вода, земя, стихии. Страхотен камък. Как е оцелял? Явно са били на това място тия камъни много отдавна, защото той камък също има сходни рисунки. Обаче тук отгоре виждам и знака на българите. Ето го знака на българите. Ето го. Това обаче означава женското начало.
женска страна от рода Дул. Това означава, че именно българския род е много древен на това място. Страхотна изработка. Този също е бил правени знаци, маха по него подчертават сглъбнатите места, това, което е рисувано преди години. Много готини камъни има надолу. Нещо като дерия. Голяма кръста. Хълма, на който съм, е имало много древна конструкция, която е била построена от цивилизация, която е била преди много години, да не споменавам цифри, но тази в момента изглежда като голяма селищна могила. Всъщност това са руини на древен храм, който е бил тук. И аз ще ви докажа, че този храм е бил на много хилядолетия, толкова много хилядолетия, че той с цивилизацията, която е съществувала тук на това място, върху този храм, ето ги отломките от този храм, ще ви покажа пътя, който идва до храма, че тази цивилизация съществувала преди да има море на това място. Знаете, че територията на днешна България, както и много други държави, са били под океана Тетис доста хилядолетия, че и милиони години назад. Тази цивилизация е живяла преди тук да има море. Това е самата истина. Сега ще ви дам малко доказателства. Тая голяма селищна, като селищна могила, храм, който е унищожен тук. Сега ще отидем до пътя към храма. Много интересен камък, който всъщност е много точен знак за определено нещо. Може да се сетите вие. Тук в тази котловина се вижда древния път, който е отивал към храма, който ви показах преди малко. Строен е с доста големи камъни, но не кой знае колко голем, все пак. Може би 50 см на 50, някои са 50 на 70. Това тук долу е океански нанос. Именно пътя продължава под този нанос, който доказва, че е правен. Правен е доста. Ето как е реден. Това нещо е построено доста преди да има море тук.
път на много хилядолетия, ама много. Говорим за много хилядолетия. Не искам просто да казвам колосалната цифра. Много древен. Цивилизация преди море да има тук в територията на днешна България. Строение е много стабилно, с големи камъни и това нещо с лек наклон, за да може, нали, да не се заблатява мястото. Много хитро е построен. Виждате отсреща зида, който стои. Явно тук е имало преграждение, крепостна стена или вратичка, през която пътниците са минавали по този път. В момента свлачищата са затрупали останките от тази древна цивилизация, но тук там още си лечат зидовете на това, което е направено тук на това място. И това не е само то. Има много неща, много останки, но трябва да се правят разкопки, за да може, разбира се, да се изварят още много, нови доказателства, да се направи още по-точна датировка. Защото аз вадя датировката от натрупване на земните пластове, това, което виждам в момента. Под мен има голяма кухина. Опа. Големи храсти. Може и пещера да е. Става въпрос за римско подземие тук. Добре. Много яко. Няма нищо случайно. Останки от мост има до тук. Да. Много красива природа. Предполагам круша. Вековна. Това означава, че тук до нея е имало нещо. Най-вероятно тя е била в нечий двор преди векове. Изключително стара круша. За да може сравните големината на крушата. Така, искам да ви кажа, приятели, за камбанката в YouTube канала, за какво служи. Много от вас не знаят точно това. Камбанката служи, когато я натиснете, да може следващия път, когато аз кача нов видеоклип, програмата ще ви уведоми, че има ново видео и ще бъдете един от първите, които да видят това видео.
много от вас именно искат това нещо. Заради това натискайте кабанката. Тези, които не са се абонирали, да се абонират, за да може да достигате до новите неща в историята на България. Много интересно, да, виждам крушата, долната страна се вижда, че е до една могила. Могила има до самата круша. Много чудна работа и странна. Изключително красива гледка. Този участък тук е част от площадките. Виж как изкуствено е копано, за да се стигне именно до тия камъни. Това е било площадка от именно тази древна цивилизация, за която ви говоря. Виждате огромните камъни, които са били поставени тук на дъното. Или са били в двор на храм, или храма, който напреди снимахме, беше ето отсреща е там. Ето е, значи това е преди, тук като предверие преди храма. От горната страна се вижда и подравняване. Се вижда, че е изкуствено, пак заради постройка. Явно тия камъни са просто от външната страна. Минали са много хилядолетия, но все пак те са още тук и показват своята линия. Ето как се личи градежа, великолепен градеж на древна цивилизация, която е била тук още преди моретата да залият под някои от потопите, които са се случили в днешна България. Потопите, които са потопили страната. Последният потоп, който, за който, нали, се чува и се знае, е бил преди около 10 000 години. По-предпоследния е бил преди около 20 000 години. Имаме такъв от преди 5 милиона години. Разбира се, всички потопи не ги знаем. Можем само да гадаем. Този камък също има някакъв знак. Разбира се, камъни са много древни. Гледам за знаци. Все пак имаме и пирамида. Двойна пирамида, виждате я. Много път съм казал, че именно пирамидите са тръгнали от територията на днешна България. Много големи пирамиди има на дъното на Черно море. Почти по средата. Малко от към българския бряг са пада, не точно по средата. Има на едно място пирамиди, забравих точната цифра, но тя беше или 50 или 100 пирамиди, огромни. Пред тях Хеопсовата пирамида е просто едно джудже, една пъпка, която е толкова малка, Хеопсовата пирамида. Според измервателните единици, които позволява Google да се мери дъно, ако още това е реално,
пирамидите на дъното на Черно море са с диаметър 2 км и са високи около километър до километър и половина. Значи 1000 и до 1500 метра. Това, което, нали, аз съм успял да измеря според това, което, нали, разполагаме. Има пирамиди в Средиземно море, но те са много по-съвременни. Това е рисунка на остриено копие или на стрела. Най-вероятно е на стрела, защото големината именно отговоря за някои, може би, преди 7-800 години си е играл тук и си е драскал върхове на стрели. А може и да е искал и да си лей тук тъй. От бронз. Това не знаем, но и съм да гадаем. Така е, приятели, това са останки от изключително древна цивилизация. Ето виждаме пак триъгълник, който не е естествен. Дяла не, вижда се точно чертите при дялането. Тук също имаме черти и се вижда, че имаме и надпис. Надписа какъв е? Различава се N R латински надписи. Ще видим какво може да разберем вкъщи, ще го приведем по-подробно. Едвам се личи. Не нося вода да го намокря. Значи виждам, че този камък целият е бил надписан. Да. Целият камък е бил с много стар надпис. Това означава, че трябва да има и на други камъни. Тук има някаква стрелка, виждаме. Някои от чертите са с естествен происход. Камъкът е от пясъчник. Има следи от клонки, които са вкаменили. Това са и тис. Това са древни клонки. Тук пак има надпис. Обаче много трудно, почти невъзможно са почти. В момента сянката ни показва, че имаме тук око. Виждате окото. Луна. Да, от тези старите руни. Като кулипки деца, ето я. Да. Показва, че тук е имало храм, дом на жрец,
място. За хълма, който говорихме. Тези знаци са изключително древни. Цяло чудо е, че още можем да ги видим. А на тази, че някой може да ги разпознае. Просто може да ги разпознае само човек, който ги е виждал, ги е знае от кога са, за да каже. Някои работи ще ги премълча заради местните. Редени камъни, виждате от камъка, че няма скали, не е част от скална формация. Тия камъни са редени, както казах, древно площадче на някой некропол или светилище, което е там на този хълм. Пътя идва от там, една през площада и отива към входа на постройката. Се вижда къде е горната. Изключително интересно. Опа. Тук също имаме. Да. Доказва. Тук трябва да има могила, значи най-вероятно това е било огромна могила. Може би на някой владетел в много дълбоката древност, който просто мястото е прекопано и съборено. Знаци за могила има. Хайде, приятелю, да вървим. Нали искаш да те развеждам днес? Пътя винаги, тази цивилизация, която виждам, стоят винаги с един лек наклон настрани, за да може да се отводнява и вечно да е сухо, да е сух пътя за придвижване, даже и след голям дъжд. Има голяма вероятност, той да е огромен некропол. И това също е вариант. Но тук е имало някакви постройки,
камъните се личат, че тук е имало нещо. Нещо много ценно за българската история, което трябва да се изследва. Ще приключваме, приятели, притиска на времето, а и местни говедари тук се въртят и ще ни попречат да правим снимки. Ами, чукнете камбанката, за да виждате повече видео от мене. Абонирайте се, тези, които не сте, и до скоро, приятели, бяхте с Топроската или Росенбашмайстора от Фейсбук, както ме знаят там хората. До скоро, приятели!